Това е нормално. Какво е това? Саманта? Някой ден това ще има смисъл. Смисъл ще открия някой ден. Младър ще съм, може би, доста ще съм старови, но всичко ще ми светне в този момент. Няма да задавам куп въпроси. Например, как ли стигнахме до тук? Знам, че след година-две няма детски страхове и в този мрак ще бъда смел напук. Извинете. Щом растеш, ти избираш място свое в този луд свят. Не съм герой, но намирам пътя свой, дори да видя някой страшен и забат. И някой ден това ще има смисъл. Няма нужда да съм толкова смутен. И мечтая пак на глас, щом голям порасна, да видя смисъл, смисъл да открия някой ден. Всичко е наред.